така, там съм, добре, значи исках, нали, да те питам, пиши ми в Фейсбук, налично, как се влиза. Нашите ми казаха математика и рисуване, което аз съм, добре, горе-долу. Но искам да знам повече, защото много искам да се занимавам с фотография или полиграфия най-малкото. И двете много ме кефат и така, и ми пиши дали си в фотография или в полиграфия. Предполагам, че си в фотография, защото ти си Вики. Няма къде друга да си, или може да си в полиграфия, не знам. Не знам, греша, може да греша, но съм там, събирам познати от тези училища и много се радвам. Списъка ми се увеличава, но да знаеш, това още от малка си ми е мечта, така че там ми е много важно да влезна. Вече. Не вече, ами преди. Много исках и нашите много се хилят на съкръщението, защото аз му викам НПГПФ. И много се хилят на съкръщението, обаче така, ненужна информация. Добре, чао!